Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с юбилейното 5012 издание на Славейковската викторина, която се провежда всяка година и дава шанс на ученици от цялата област да премерят сили в областите история и география. Здравейте от мен! Вие сте с най-телевизионното телевизионно предаване. Време да представим нашите участници тази вечер. Първият ни участник е момичето, което има проблеми в пазаруването и може да похарчи един бон за дрехи в мола. Нейната максима е, че външният вид е по-важен от интелекта, който не се вижда, следователно не съществува. Представям ви прекрасната, уникална Аполония! Вторият ни участник днес също е една дама, изключително упорита личност, която отстоява принципите си. Стига да знаеш какви са те. Твърди, че историята и географията са и в кръвта и че обожава природата. Винаги, когато излиза на разходка в планината, трябва да е по топчета. Дами и господа, представям ви Венера! Последният ни участник тази вечер е момичето, което може да докаже, че митът умна и красива не е само мит. Тя може да прави няколко неща едновременно. Тя може да пресметне баланса в дебетната й карта, докато пазарува. Моля, представям ви Афродита! Дава ли време да започне първи кръг, който е за бърза реакция? Първи въпрос. В коя своя битка умира Наполеон? Да? Битката при Ватерлоо. Не, грешен отговор. Аз знам. Да, слушам ви. Последната си. Не, грешен отговор. Наполеон не умира в битка, а умира от коварна болест. Следващият въпрос. Кой град носи името на три чифта дрехи? Пеклин. Съжалявам, но такъв град не съществува. Госпожица Аполония, вие бяхте втора, слушам ви. Триполи. Точно така. Аплодисменти, моля! Поради тази причина, нека преминем към любимият ми 8 кръг. Въпрос към Аполония. Колко турби цимент са използвани за направата на язовирната стена в град Кърджали? 58 314. Защо не ръкопляскате? Втори въпрос към вас. Кога е подписан 13 май 1864 година. трети въпрос? Филипинското какадо. Защо не ръкопляскате? Всичките ви отговори бяха правилни, а и времето ви изтече. Въпрос към госпожица Венера. В коя държава е произведен френският тирбушон? Ами сега? Франция, обаче не съм сигурна. Може ли да използвам жокер? Не, и времето ви изтече, съжалявам. Втори въпрос. Сега, Венера, внимавай. От коя страна на тирбушона се намира неговата дръжка? Следващ въпрос. За какво се използва френският тирбушон? Бих дал половин точка за този отговор. Няма време! Има време! И въпрос към Афродита. Кой е основал българската държава? Аз? Вие! Не! Грешка! Хан Аспарух. Следващ въпрос. Кой е Кубрат? Знам. Това, този, боксерчето. Каже се на Андрея. Съжалявам, грешен отговор и времето ви изтече. Докато обработим резултатите, нека прочетем някои писма от наши зрители.
Значи пише ни Хранимир Баши Бозоклиев от село Кобиляне, който казва: предаването е хубаво, следя го редовно, но това водещия е голям пет. Кого го интересуват въобще писмата на зрителите? Сега нека обявим победителя. На трето място е Афродита с 0 точки, която печели нашата утешителна награда Мезонет в Мароко. Също така печели нашата книга "Как да направим задно салто с вързани очи". Заповядайте да получите вашата награда. Що не ръкопляскате? Заповядайте. Изключвате за Мезонета. На второ място е Венера с половин точка, която печели чисто нова BMW X5 и книгата "История на Гюмера". Победителят на днешното предаване е Аполония с 36 точки, която печели нашата голяма награда ваучер на стойност 7 лева за всичко под и над 1 лев. Също така печели наръчник за правене на вкусни и мазни мекици. Това е вашия чек и вашата книга. Поздравления за Аполония! Вярваме, че този наръчник ще й помогне да готви страхотни, уникални мекици. И поради юбилейното издание на предаването, всички участници получават още един шанс да спечелят 100 000 лева. Дами, бихте ли ми казали кой е победителят в категория "История, цивилизация и философия" в тази годишните награди Даскер? Дами и господа, това е невероятно! Таймерите са ни засекли, че и трите са натиснали бутоните едновременно. Тогава, дами, бихте ли обявили кой е победителят тази година? Победителят в категория "История, цивилизация и философия" тази година е господин Димитър!